В Elite Dental Solutions вярваме, че зъболекарската грижа трябва да бъде не само качествена, но и изцяло насочена към комфорта на пациента. Аз съм специалист по имплантология и протетична дентална медицина. Протетичната дентална медицина включва всички видове конструкции, които се поставят върху зъби или върху зъбни импланти. Било то снемаеми или неснемаеми. Пациентите, с които работим най-често, са малки деца, подрастващи, както и пациенти в зряла възраст. Elite Dental Solutions не е просто дентална клиника, а екип от хора, които се грижат за всеки един пациент. Тоталната рехабилитация представлява цялостно лечение на устната кухина. В нашата клиника то се извършва с методите All-on-4 или All-on-6 или All-on-Hix. Нашата цел при решаването на конкретните ортодонтски проблеми е подобряване на функцията, формата, естетиката, а оттам и самочувствието на самия пациент. Освен това, разчитаме на модерни технологии, като дигитални рентгенови снимки и 3D изображения. В Elite Dental Solutions разполагаме с 3D скенер, който улеснява планирането на лечението на пациентите ни. Преди не бях толкова усмихната. Аз по принцип съм малко по-сериозен човек. Обаче сега в момента ми доставя удоволствие да се усмихвам. Винаги се стремя към това пациентите да се чувстват спокойни тук, което ще рече да се чувстват, че разговарят с приятел, че разговарят с някой, който наистина иска да им помогне. За мен доктор Хаджи Елиш е една прекрасна млада жена, невероятен професионалист. И тя, и екипът ти. При нея специално думите не мога да го направя и няма как да се случи, ми направи впечатление, че не съществува. Моята цел е аз да им помогна. В крайна сметка всеки проблем има решение. И аз съм тук заради това.